Хитлер бърза да пусне страховитото оръдие в действие, защото жадува да си отмъсти. Луфтвафе вече не са абсолютни господари в небето над Европа. А съюзниците използват този факт и неуморно бомбардират немски градове. Хитлер иска да изпитат това, което причиняват на страната му. Започва да строи укрепени съоръжения като комплекса на супероръдието из цяла Северна Франция. Огромни бетонни бункери, скрити в отдалечени гори, далеч от зоркия поглед на съюзническите самолети, чакат да приютят ново поколение тайно въоръжение, наречено оръжията ФАО. Наричат ги ФАО, защото искат да отмъстят с тях, искат възмездие. Хитлер иска да си вземе своето обратно. Кралските въздушни сили и американците не спират да бомбардират немски градове. Убиват немски граждани. Това направо вбесява Хитлер и той решава да си го изкара на Лондон. Всички тези оръжия са проектирани да обстрелват Лондон от Франция. ФАО е съвсем нова технология, сякаш от научната фантастика. ФАО-1 представлява летяща бомба с реактивен двигател. После идва ФАО-2 – ракета, която излита в космоса преди да падне обратно на Земята. Тези оръжия притежават потенциала да превърнат Лондон в развалини, но не са изпробвани в битка и са ненадежни. В началото Хитлер е настроен скептично спрямо тези нови експериментални оръжия. Ракети, летящи бомби. Той не е по тази част. Представата му за войната е по-традиционна и изградена в окопите на Първата световна. Но все пак този опит е доказал недвусмислено, че артилерията може да е много ефективна. Той е виждал как снарядите разкъсват хора. Почти 80% от загиналите на Западния фронт са убити от артилерия. А ФАО-3 е супер оръдие. То е от старата школа, но прочетът е нов. За разлика от снарядите на традиционната артилерия, неговите няма да падат върху войници на фронта, а ще се сипят върху нищо неподозиращите граждани на Лондон.